Настанете се удобно и се наслаждавайте. Но преди да започнем, моля харесай, последвай канала ми и сподели. Благодаря за подкрепата. И така да започваме. И така, днес ще станем свидетели на нещо велико. Един истински сблъсък между титаничната мисъл и, академичната реалност. Арената е една обикновена изпитна зала, но нашият гладиатор е всичко друго, но не и обикновен. Да. За всеки велик ум в историята идва такъв един момент. Момент на истината, нали? В който целият житейски опит, цялата натрупана мъдрост трябва да се събере в един единствен блестящ отговор. И напрежението просто витае във въздуха. Какво ли би могло да бъде това върховно изпитание? Каква задача би могла да предизвика такъв колосален, такъв необятен интелект? Да, точно така. Цялата тази епична подготовка за изпит по ООП. Но, чакайте, не бързайте да съдите. За нашия герой това не е просто някакъв си изпит. Не. Това е платно, върху което той ще нарисува своя шедьовър. И ето го, прозрението, фундаментът, върху който ще се гради цяла една нова философия. Тезата, която превръща сухото, скучно програмиране в нещо живо, дишещо и, да си го кажем, леко лепкаво. Това е началото на неговия майсторски клас. Добре, нека се потопим в първа част от неговата лекция. Тук Бай Ганьо започва да излага своята революционна рамка. Една система, която ще промени завинаги начина, по който гледаме на софтуерната архитектура и на кръчмарските сметки. Вижте колко е просто, гениално, нали? Забравете за сложните дефиниции. Класът не е някаква си абстракция. Не. Класът – това е самата кръчма. Планът, чертежът, ако щете, блупринтът, който съдържа всичко необходимо, за да се създаде, още една кръчма. И не си мисляте, че това е просто някаква импровизация. Не. Тук имаме стройна и спипана система. Атрибутите – това е инвентарът, разбира се. А методите, като налей, почерпи и, разбира се, ключовия метод изгони, са просто функции, които персоналът изпълнява. Логично. И ето го и следващото брилянтно прозрение. От абстрактния план на крачмата преминаваме към ето това тук, конкретното. Какво е обект? Нещо, което можеш да докоснеш. И най-важното – да изпиеш. Обектът е неговата чаша с ракия. Жива, работеща, напълно функционална инстанция. И тук е гениалното. Управлението на паметта – аутсорснато. Защо да се занимаваме с сложно delete? Просто garbage collection. Или, както му викаме ние, чистачката го оправя. Това е върхът на ефективността. Memory leak покрит директно от персонала. Елегантно. Добре, основите са положени, бетон. Сега е време за надграждане. Време е да преминем към следващия ключов принцип и да го обвържем с нещо свято, нещо вечно – семейството и традицията. Това е просто поезия. Вижте тази елегантност. Наследяването е обяснено през 3 поколения. Бащата, родителският клас, има метод drinking, който консумира вино. Бай Ганьо, като достоен наследник, дъщерен клас, наследява метода, но го презаписва, за да приема ракия. А синът? Това вече е чист полиморфизъм. Същият метод, но с тотално различна имплементация. Класика. А сега капсулацията, обяснена чрез суровата, безпощадна реалност на семейният бюджет. Данните, в случая парите, са надежно скрити. Правят променлива. Достъпът до тях е строго контролиран чрез един единствен, много специфичен публичен метод. И тази система, да ви кажа, е по-сигурна и от Форт Нокс. Всеки опит за неоторизиран достъп или, не дай си Боже, подаване на грешни аргументи към метода дай_20_лева_фуджу-ханту, води до хвърляне на много сериозно изключение и, вероятно, до заключена врата. Стриктен контрол, няма 6-5. И накрая, черешката на тортата. Абстракцията. Потребителят, т.е. нашият герой, не го интересува сложната логика отзад. Как се налива, откъде идва, каква е температурата. Не! Той просто извиква една проста команда. Целият сложен бекенд процес е скрит зад един ясен и лесен за ползване интерфейс – сервитьорката.
Но разбира се, такъв революционен подход, такава гениална мисъл, не може да остане незабелязана и неразбрана от закостенелата академична система. Идва време за неизбежната конфронтация. И ето го, сблъсъка на цивилизации. От едната страна професорът, той иска скучни неща, диаграми, код, формализъм. От другата нашият човек, който предлага нещо много по-ценно. Мъдрост, житейска философия, документирана върху, кръчмарски сметки. Пълно разминаване. Но Ганьо не се дава. Той отвръща на удара с един железобетонен аргумент. Твърди, че кръчмата е перфектният модел. Всеки обект вътре има състояние, state, и поведение, behavior. Честно казано, трудно е да се спори с това. И какъв е резултатът от тази интелектуална битка? Резултатът е тройка. Една славна тройка. Не оценка за знания, а по-скоро оценка присъдена от чисто изтощение. Победа по точки за Ганьо, бих казал. А професорът, той е просто един сломен човек. Остава му само една едничка, последна надежда за бъдещето на компютърните науки. Може би строгата типизация на Java ще успее да вкара този необуздан творчески дух в някакви рамки. Една тъжна, но и леко оптимистична мисъл. И така, изпитът приключи. Нашият герой напуска бойното поле. Не като победен, а като победител, готов да сподели новопридобитата си мъдрост със света или поне с колегите, които го чакат отвън за побира. И тук вече теорията достига своя връх. Ганьо прилага УП принципите върху най-важния обект – самия себе си. Самоопределя се като обект от класа ганьовци. Наследява ключови атрибути, презаписва фундаментални методи и, разбира се, има склонността да хвърля изключения, особено по време на изпити. И накрая, нека завършим с неговия завет. С мисълта, която трябва да ни води от тук нататък. Забравете кода, забравете синтаксиса, компилаторите. Единственото, което има значение, е живата, дишаща, функционираща инстанция. Една дълбока философска мисъл, която може би ще промени начина, по който гледате на кръчмите завинаги. Ако видеото ви е харесало, моля харесайте, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за канала ми. Довиждане и до нови срещи!